Няколко теми се натрупаха в началото на годината. Влизат ли в България месо и яйца, които нямат етикети и се продават като български? За политика и храна ще си говорим в На фокус с министъра на земеделието и храните Кирил Вътев. Здравейте и за много години. Здравейте за много години. Почвам обаче от един скандал от изминалия ден и го наричам скандал заради начина, по който беше вдигната темата. Скандал с Министерство на отбраната и за това, че не са поканени представители на парламентарно представените партии на Водосвета за Богоявление. Росен Желязков вдигна темата, Пеевски я продължи и казва министъра да не се крие зад гафове на експерти, защото днес Министерство на отбраната излезе с изявление, че експерт е пропуснал да покани депутати. Като представител на правителството използвам повода да ви питам по тая тема. Какво мислите? Аз от медиите научих това, което научих и няма как да коментирам, след като нямам никаква друга информация. Това, което излезе по медиите, това знам. То аз го цитира това, което излезе, да. Но ви питам за вашето мнение като представител на правителството. Да, вижте, не е изключено... Има ли потенциал тая тема да доведе до оставка на министъра на отбраната? Не, аз мисля, че това правителство от първия ден е подложено на много сериозни атаки. И състоятелни, и несъстоятелни, най-често несъстоятелни. Според мен е много по-важно как си върши същинската работа един министър, колко е пропуснал да покая някой. Аз лично не го намирам за толкова чак важно. Да, сигурно е важно, сигурно от гледна точка на от политическа гледна точка, етична е важно, но по-същественото е същинската работа. Смятате ли, че това е личен пропуск на министъра или действително подобен тип покани се изпращат от администрацията и съответно е пропуск на експерт? Тъй като нямам наистина пряка представа, министър, ако направя аналогия с моята работа, когато кажа поканете браншовите организации, моментално след поканата почва да сърдат и нищо били непоканени, па други, що били поканени. Всъщност ти възлагаш нещо на някой експерт, дето работят с тях нон-стоп от години. А и спецификата на работа е такава, че ние физически нямаме възможност точно детално да проследиме списъци, хора, поканени и така нататък. Това го прави администрацията. Аз лично не смятам, че който и да е министър, нарочно ще направи някакъв такъв пропуск. Понеже около, грубо казано, главите на министрите секирата непрекъснато се разминава така последните месеци по най-различни поводи. Да ви питам, вие ще останете ли след ротацията? Изобщо не ме вълнува този въпрос, да ви кажа честно. Толкова много работа има. Точно защото има много работа, е важен този въпрос. Толкова много неща сме подхванали. Ако тези, които ще вземат решение, преценят да остана, ще продължа. Ако преценят да не остана, имам достатъчно добри идеи за живота, но тук имам много какво се върши и аз лично съм се захванал наистина много сериозно. Тоест, ако ви бъде предложено да останете, ще останете, за да може да свършите работа. Така ли? Как оценявате думите на Борисов? Той ви определи преди известно време като слаб министър. Нека да не ги коментирам, ако кажа в какво се изразява слабостта. След това имахте ли повод да разговаряте с него, да изясните ситуацията? Да, разговарял съм и въобще не стана дума за този коментар. Вижте, той целият... А за какво говорихте, ако не е било за нещо, което казва... Ами говорихме за доста по-сериозни неща и то в присъствието на експерти, които са към тая партия. Говорихме точно за тази украинска помощ, която се разплати в миналата година. Това беше отдавна, доста преди нова година беше. Съвсем нормален разговор и много съдържателен. Тоест, беше забравено от това, което беше казано в случая. Аз не се сетиха и той не ми каза... Много широко скроен сте. Не знам дали е широко, но все пак... Какво да ви кажа? Аз виждам, че има много усилия да се клати това правителство постоянно. Защо? Ами явно има и други сили в България, които може би се притесняват, че толкова сме близо до Шенген, толкова близо до еврозона. Само че клатенето не идва само от тия сили, то идва от вътре.
То идва от партиите, които участват в това управление. Аз като не партиен член и не партиен участник в това правителство, гледам прекалено експертно на нещата и прагматично. Повече политици или повече експерти има според вас в, като министри в това управление? Аз почти не виждам политици в това управление. Защото излиза покрай исканията за оставки, излиза кой на кого е номинация, как се е стигнало до определена номинация и това създава едни по-различни усещания. Но основната тема, която и преди да минаме към вашите теми, по които вие сте експерт, кажете ми, какво мислите за тая полемика, на кого ще бъде мандата? В случая с чий мандат ще се сформира правителството след ротацията, защото това е важен политически въпрос в момента. Ами това е прекалено партиен въпрос. Аз като непартиен човек... Има ли значение според вас реално? За мен лично няма. По-важно е какво ще се свърши. Защо обаче се оказва, че има драма по тая тема между двете политически формации? Продължаваме промяната на Демократична България и ГЕРБ от друга страна. Те казват ние... Всъщност Продължаваме промяната Демократична България настояваха, че няма да подкрепят кабинет с мандат на ГЕРБ. ГЕРБ са категорични, че Мария Габриел ще е премиер в техен мандат. Някой трябва да отстъпи. Вижте, аз прекалено добре работя и с Мария Габриел, и с премиера академик Денков. И както много пъти съм казал, тия хора са късмет за България в този момент. Късмет? Късмет са, да. Да влезем в вашите теми. Преди месеци бяхте упрекнат, че не сте изпълнили нищо от исканията на бранша за излизане от кризата. Сега каква е ситуацията? Ами сега има някакво затишие, но то по-скоро вероятно е свързано с това, че много хора все още са някъде на новогодишна почивка. Почиват, да, не заради друго. Но тези, които са... Не, че сте изпълнили исканията, да, а просто значи, почиват. Това, което не се чува, е огромния брой благодарности от страшно много сектори, които го правят лично, не го правят така публично, през медии, през протести. Наистина, Държавен фонд Земеделие дигна страхотно високо темпо и абсолютно всичко, което трябваше да бъде разплатено до края на изтеклата година, успяхте, беше 100% разплатено. След протестите на зърнопроизводителите им отпуснахте 3 милиарда, ако не се лъжа. Или не. Колко? Не. Сега, значи протестът беше комплексен. Той не беше протест на зърнопроизводителите, той беше на много голям брой земеделски сектори. Не казахте на това, че са зърнопроизводители или за парите, които са отпуснати? И двете. А, на двете. И двете. Нито са отпуснати 3 милиарда зърна производителите, нито протеста беше техен. Добре ви попитах, значи, колко да, отпуснахте? Значи, каквото им се полага, всичко е платено. На практика, от този меморандум, който се записа, е изпълнено всичко, с изключение на това, което е неизпълнено. Като сума, колко е това? Приблизително не ви карам да цитирате с пълна точност. Ами, като сума за цялата година се изплатиха около 3 милиарда лева, ама това е на целия земеделски сектор, не е само на зърнопроизводителите. Тук е и животновъдство, плодове, зеленчуци. А това имате преди. Добре. Точно в същото така време обаче започнахте проверки. Защо? Не сме ги започнали. Казахме, че ще ги започнем. Да, сега ще ги имате започнем. Имате ли време, защото тя ротацията чука на вратата? Но въобще не искам да се съобразявам с ротацията. Да, ма, ако не ги почнете, то... Еми, като не ги почнем, ще ги почне някой след нас. Дали? Не знам, всеки трябва да си прецени. В край на краищата... А защо чакате? Много... Точно поради тая причина. Да минат тези празници. Не можеш още от 1 януари да започнем. Нали? Ние от 2 януари сме на работа, разбира се. Но проверки ще има и давате да им да си поемат въздух. Скоро. Да дигнат въздух, как се казва. Не, каже. Просто тук става дума за некоректни интерпретации ли? Обявявания на площи за несъществуващи животни, които се обявяват и за тях се получават субсидии. Тоест давате пари, но искате да затегнете контрола. Еми, то е най-нормалното нещо. Еми, тогава почнете как проверките. Как да имаме храна на масата, ако само някой имитира значи, земеделска дейност? Почнете проверките преди ротацията. Всъщност,
Тъй като в земеделието наистина се изливат много пари, има и ни хора, които имитират земеделие. И те получават субсидии. Ето, срещу тях се бореме. Добре, извън шегата, на реалните ще започнете земеделски... ли тези проверки наистина преди да започне ротацията? Ще... Няма да чакаме ротацията. И до ротацията тя кога е? След два месеца. Много проверки ще се направят до ротацията. Кажете ми, една тема излезе от бранша тази седмица. Общо взето изглежда като голям пропуск. В България влизат месо и яйца, които се преетикетират, ако казвам правилно думата, и се продават за български. Знаете ли и нещо по тази тема? Много проверки се направиха по тази тема. Все още никъде не е открито такова нещо. Тъй като, нека да го кажа и за всички потребители. На всяка опаковка има баркод, има партиден номер. По този партиден номер назад може да се направи пълна проследимост до фермата, от която идва месото. Тоест, според вас, за това фалшива новина ли е? Защото има една асоциация за промишлено птицевъдство, които излизат с подобна информация. И става въпрос за яйца, които влизат немаркирани и съответно те могат да бъдат от трети страни, включително Украина. Месо, което се транжира в транжорни и излиза като българско месо, а всъщност е чуждо. Това вярно ли е? Мен много повече ме притеснява поредният случай на трихинелоза с дивеч, защото хората, които отглеждат домашни прасета и хората, които ходят на лов, трябва да знаят, че свинско месо, преди да бъде прегледано от ветеринари за трихинела, не трябва да се консумира. Едната тема не отменя другата обаче. Не отменя, точно така. Но това е по-притеснително, защото имаме вече доста случаи назад в годините с трихинелоза при хората. А защо тази тема ви се струва по-притеснителна, а това с месото и яйцата по-малко притеснително? Защото всички проверки, които се направиха до сега, не са открити. Не показват такива наличности. Освен това, ние получаваме перманентна информация от митниците за всичко, което влиза от Украина. Тоест, вие дълбоко се съмнявате, че това е истина, така ли? Аз не мога да кажа друго, освен това, което получаваме като реална официална информация. По официална информация и от направените проверки няма открито нито пилешко месо от Украина, нито яйца. Ако тези, които твърдат, знаят нещо, да ни помогнат, ще реагираме незабавно, но само да говорим не е сериозно. Добре. Кажете ми нещо, което мина между капките в края на годината, но се оказа голяма тема в един определен момент. Излезе, че тази тема с продажбата на земя от Държавния фонд, в крайна сметка имаше ли такова намерение от Асен Василев? Аз вече много пъти отговорих на този въпрос. Той отговори в това студио на... Да, няма да има продажба на българска земя. Това пак ще разкажа каква е истината. Истината е, че до нас... Не. До нас дойде един имейл от заместник министъра Георги Клисурски, който ни пита, ако се продаде земя на такава стойност, какво би се случило? Перефразирам, но това е смисъла. И ние направихме бърза сметка, установи се и ако се направи такава сделка, след третата година държавата губи. Тъй като 90 милиона годишно са приходите от отдалената под аренда чрез търгове тази земя на земеделски производители. След третата година тези 90 милиона приключват. И сделката в перспектива е много неизгодна за държавата. И това е нещо, което отговорихте вие. Точно това отговорих. Добре. Още един само политически въпрос искам да ви попитам. И понеже засегнахме финансовия министър като разговор, Асен Василев, очаквате ли повече власт за финансовия министър след ротацията, защото дойдоха такива сигнали от Росен Желязков, казал го е пред журналисти при посещение в Индия. И смятате ли, че това е добре за така нареченото управление на некоалицията? Асен Василев е изключително голям професионалист в това, което прави. Не се поддава на никакви влияния. Взема си решенията с неговия екип и от това, което виждаме, мисля, че резултатите за състоянието, в което са финансите на държавата,
доказват неговия професионализъм. Така че ме ми идва да ви припомня една притча за... Ако я припомните, ще приключим разговора, защото вървим към финал. За скулптура, дето поканял един обущар, то му каже добре ли е направил обувките на скулптура. Той почнал да говори за костюма, за сакото нагоре. Той казва, не по-нагоре от обувките. Аз съм до обувките. Вие сте до обувките. Политическите теми. Добре, да. На финала ми кажете, каква е целта, която си поставяте през следващите два месеца до ротацията и по възможност след това? Процесите в земеделието са такива, че не може бързо да се направи резултат, както не се иска на нас. Освен това, трябва да се възпират много порочни практики, които са текли десетки години. Като приоритет за тази 24-та година напояване. Тръгват още от следващата седмица рехабилитацията на основните канали, които няма да увеличат напояването, но ще намалят загубите и ще доведат вода за напояне, която земеделските стопани да могат да ползват. Така, че да искаме може... да се преобърне изцяло разрешителния режим, защото е много тежък в момента. Много ви благодаря. Действително, теми, да не е разрешителен режим, а да бъде задължително, щом има земеделски стопани, задължително държавата да му гарантира вода за напояване. Министър Кирил Вътев, гост в предаването на Фокус. Много ви благодаря за гостуването. Успешна година ви желая. Благодаря ви за поканата. Хубава година на вас.